Здравейте! Избирали ли сте сешоар скоро? Ако да, сигурно знаете колко объркващо може да бъде. Технически термини, безброй опции, човек лесно може да се изгуби. Но спокойно! Следващите няколко минути ще разнищим всичко, за да направите най-добрия избор за своята коса. Да, познатото усещане, нали? Стоиш пред цяла стена с сешоари и всеки един от тях обещава чудеса. И въпросът е как да се вземе правилното решение без да е нужен диплом по инженерство. Тук сме, за да помогнем. Идеята е проста. Ще подредим всичко в една ясна и супер лесна за следване рамка. Целта – накрая всеки да се чувства напълно уверен, че избира най-добрия инструмент за своята коса. Хайде да започваме! Добре, първа и най-важна стъпка. Преди изобщо да погледнем към технологии, функции, ватове и всякакви други неща, трябва да започнем от основата. А основата – това е нашата собствена коса. Това е отправната точка, която ще определи абсолютно всичко останало. Окей, нека да видим. Всичко тръгва от нуждите на косата, нали така? Ако косата е фина, тя е по-уязвима. Значи тук целта е да се намалят щетите. Търсим по-ниска мощност и задължително регулируема топлина. При гъстата коса обаче картинката е друга. Там ни трябва сила, за да съкратим времето за сушене. Това означава по-висока мощност, по-силен въздушен поток. За къдравата коса пък е нужна нежност. Дифузорът тук е просто задължителен, защото разпределя топлината равномерно и запазва формата на къдриците. И накрая, за перфектно права коса, концентраторът е нашият инструмент. Той насочва въздушния поток точно където трябва за онзи гладък полиран завършек. Добре, вече знаем какъв е типът коса. Сега идва забавната част. Време е да дешифрираме какво всъщност означават всички тези технически термини, които виждаме по кутиите. Йомната технология звучи като нещо от научната фантастика, нали? Но всъщност идеята е супер проста. Тези сешоари излъчват отрицателни иони, които се борят с статичното електричество в косата. И какъв е резултата? Много по-малко хвърчеща коса и много повече блясък. Това е особено ценно за хората с гъста, къдрава или просто непокорна коса. Реално превръща сушението от задължение в истинска грижа. И като сме на вълна иновации, нека поговорим за инфрачервената светлина. Вместо просто да изпича косата отвън, тази технология използва по-дълги светлинни вълни. Те проникват в косама и го сушат отвътре навън. Какво означава това на практика? Означава по-бързо сушене при по-ниски и по-щадящи температури. Просто идеално за къдрава или чувствителна към топлина коса. И стигаме до ватовете. Какво всъщност означават те? Много е просто. Повече ватове означават повече мощност, по-силен въздушен поток, по-бързо сушене. Като едно добро практическо правило, за гъста коса е добре да се търси сешоар с мощност над 1800 вата. Обаче, ако косата е по-финна или увредена, по-ниската мощност е по-безопасният избор. Просто защото предпазва от прекалено нагряване и допълнително увреждане. Добре, един добър сешоар е много повече от просто машина, която духа горещ въздух. Истинската магия се крие в функциите и приставките. Именно те дават контрол и възможност да се експериментира с различни прически. Хайде да видим кои са най-важните. Окей, има две неща, които са просто задължителни. Без компромиси. Първото – регулируеми настройки за топлина и скорост. Това дава пълен контрол и позволява сушенето да се адаптира към нуждите на косата. Така се предотвратяват щетите. Второто нещо е бутонът за студена струя, или така нареченият Cool Shot. И това не е просто някаква екстра, а е ключов елемент за фиксиране на прическата. И сигурно се питате как точно работи тази магия със студената струя? Ето как. След като изсушите напълно един кичур и го оформите с четката, просто натискате бутона за няколко секунди. Студеният въздух буквално запечатва косама в новата му форма. Ефектът е двоен. Не само, че прическата се задържа за много по-дълго, но и косата получава един страхотен допълнителен блясък. Да поговорим и за приставките. Обикновенно идват две основни. Първо, концентраторът. Това е онзи с тесния отвор. Представете си го като снайпер за въздушния поток. Идеален е за прецизно изправяне и постигане на онези огледално гладки прически. Дифузорът, от друга страна, е най-добрият приятел на къдравата коса. Големият, кръглият, той разпръсква въздуха много нежно и равномерно. Така оформя перфектни, пружиниращи къдрици без никакво наелектризиране.
И тук стигаме до нещо изключително важно. Без значение колко е добър сешоарът, колко е скъп или какви технологии има, топлината си остава топлина. И тя може да увреди косата. Затова следващата стъпка е може би най-важната от всички – как да се предпазим. Нека това изречение просто да се запечата в съзнанието на всеки. Термозащитата не е препоръка. Тя е задължителна. Това е. Край на дискусията. Тази мисъл показва колко сериозно трябва да се подхожда към темата. Добре, но защо е толкова важно? Защото термозащитният спрей действа като щит. Той създава една невидима бариера между косата и горещия въздух. И точно тази бариера предотвратява изсушаването, цъфтящите краища и накъсването. Това е една мъничка стъпка, която обаче има огромен ефект за здравето на косата в дългосрочен план. И така, вече сме въоръжени с цялото това знание. Стигаме до финалната права. Време е да поговорим за по-практичните аспекти, които ще оформят окончателния избор. Бюджетът, разбира се, е важен фактор. Цените варират страшно много. И да, по-скъпите професионални модели често предлагат по-голяма издръжливост и по-модерни технологии, което е инвестиция. Но не трябва да се подценява и нещо друго – ергономията. Помислете за това. Лек дизайн, удобен захват, дълъг кабел. Всички тези неща правят стилизирането много по-лесно и приятно. И така, стигаме до най-важния извод от цялата тази история. Няма такова нещо като най-добрия сешоар по принцип. Просто няма. Най-добрият сешоар е този, който е перфектно съобразен с конкретния тип коса, с целите за стилизиране и, разбира се, с бюджета. Това е абсолютно личен избор. И за финал оставяме ви с един въпрос за размисъл. Струва си да се замислим, сешоарът съюзник ли е или враг на косата? Когато изборът е информиран, отговорът е ясен. Той се превръща в най-добрия съюзник. Благодарим, че бяхте с нас в това разяснение.